trebamo da rešimo. Kolje spasu, Krasi Nikolu, černo vreme pred vas. Победа в предпоследния кръг. Също Славия, имате думата, заповедайте. Първо предлагам господин Спасов да си каже коментара за мача, след това вие чуете. Първо и последно. Ами, какво да ви кажа? Доволен съм от начина, по който изиграхме мача. Влезнахме много добре. Още в началото поведохме с 2-0 и оттам нататък ни беше лесно. Второто по време, мисля, че по същия начин контролирахме нещата. Единството, което не ми хареса, е, че след като останахме и с човек повече, създавахме много положение и вкарахме малко голове. Затова в един момент и към края на матча се поизнервих. Не може по този начин, аз и обясних на момчета веднага в съблекалната, че не трябва да се подхожда по този начин. Когато се създават толкова много ситуации, трябва да се вкарват и повече голове. И не случайно, нали, Славия ни вкараха и такъв гол. Нали, почти автогол. Така че това е, иначе като цяло положителен матч за нас и съм доволен от всички, които взеха участие. Това е. Това е. Въпрос. Изтръпнахте ли при контузията на Бакари? Какво е неговото състояние? Вижте, не мога да ви кажа сега точно какво му е състоянието. Не е тежко, според мен. Вижте, няма незаменими футболисти, така че те са на терена, който оцелева в крайна сметка. Това е, това е положението. Имаме достатъчно футболисти и затова сме толкова хора в отбора, за да взаимно да се заменяме. Няма, пак ви казвам, незаменим. Който е по-добър и който е здрав, той ще играе. За тези, които смятат, че тези мачове са безмислени сега на практика, вероятно е така, за два отбора, втора шлица ги е и не е точно така. Все по-близко е финала. Това е ситуацията. Ами, вижте, ние днеска, естествено, че при всички положения бяхме по-мотивирани отбор от Славия. Това беше видно. И Славия тега използваха и друг състав от основния си. И за Славия наистина първенството беше приключено, докато ние се готвим за един много сериозен матч, финала за Купата на България. Така че и това беше от значение в днешния матч. Иначе и Славия се постараха. Но това вие виждате, че в този формат интересът се губи. Просто ние имаме късмет. Късмета, че отиваме на финал и играеме до края сериозно. Ние поне така не мога да кажа, че се радвам, но съм доволен от старанието на футболистите да се опитат да обърнат мача. Защото наистина след това начало никак не е лесно. По-добре питайте. Какво ви интересува, защото... Иван Колев, това е последния домакински матч на Славия през сезон 14-15. Заповядай. Ами, вижте, в края на краищата резултата говори. Но ако наблюдаваме играта, аз не смятам, че сме имали по-малко шансове за гол, отколкото Черноморе. Дори първото по време имахме повече възможности. С изключение на двете отлични атаки на Черноморе и там на някои недопустими действия на нашия отбор защита, те отбелязаха гол. Там нататък мисля, че от по-опасния отбор специално в атака бяхме ние. А след вече червения картон на Марио, нещата се промениха тотално. Въпреки, че и тогава имахме някакво не лоши възможности да отбележим гол, но така се случи в случай. Но аз не смятам, че разликата е някой знае колко голяма. Други въпроси към Коля. Ние тая тема много я предъвквахме. Ясно е за всички, че този формат
не е добър, но, но не смятам, че, но не смятам, че това, че матчът е във втората шестица, ни е накарало да загубим мотивация. По-скоро аз не исках много да говоря по, по, по този въпрос, защото той си е наш вътрешен проблем, едва ли касае някой друг. Не знам дали ви направи впечатление това, че днеска нашия отбор по, по абсолютно така, принуждение игра с четирима съвсем различни защитници от това, което беше в матча с Левски, примерно. А това не може да не се отрази. На, на, на абсолютно неспецифични за тях постове играха двата ни бега в този матч. Това се наложи поради просто изключително резкия срив. И аз очевидно за собствено оправдание мога да кажа, че нямах достатъчно време, за да подготвя специално защитата за този матч. И затова естествено и аз трябва да си понеса отговорността. Двамата бекове са Крум Стоянов и Дяков, ляво от дясно. Единият нападател се върна в... Да, да, другия като халф застана на това, да. Вас ви улеснявам, не него, той го знае. Въпрос. На края на сезона наближава вече, мислите ли за селекция? Господин Стефанов каза, че цяло младите мисли ще разчитате. Мислиме, разбира се. Мислиме и то доста сериозно. Общо взето сме ясна ни е картинката. Какво търсиме, с кого ще се разделиме. Да вървим нататък. Това беше последния матч домакински на Славия за 2014-15. Ние завършваме на 9-то място. Да си пожелаем до нови срещи и следващия сезон. Аз съм сигурен, че тренера ще бъде същия, но през службата не знам. За себе си. Иване, благодаря. Благодаря ви. И аз на вас.